сега предстои този кран да го смениме, като сме добавили в случая спирателен кран за самата поливна система. И за да сме сигурни, че няма да ни създаде проблем съществуващата канелка, сме предвидили нова. След като сложим този кран, имаме предвидени две колена и долу на някое скрито място трябва да се сложи тази част от поливната система. Както може да видите, указано е със стрелка посоката на водата, която влиза в филтъра. Филтъра от своя страна е доста важен, защото независимо в кой град в България, всяка вода има различни видове отпадъци, пясък и неща, които могат да запушат капкообразователите. По този начин се отваря филтъра и е добре в началото на сезона или в продължение просто да се извади и да се измие под течаща вода хубаво. После отново се поставя в филтъра с пружинката нагоре, стяга се и това е профилактиката, която е добре да се прави, да речеме, един или два пъти в годината. С ключищата и с тефлона връзвам крана. В случая сме избрали кран с резба, за да може да се сложи адаптор за мъркуч градински. За бърза връзка. Мисля, че сме се справили. Всичко е точно, добре. А още ето веднъж, ако хванате, добре да не се закачат повече. Вържеме преходник за връзване към транспортната тръба. Стягаме на ръка, вече докато усетиме сериозно съпротивление, въпреки че тук има фланец, който държи пластмасата. Има и такива без фланеци, добре да не се пренатяга. Разбира се, когато пуснем системата, ще видим дали капе. Надяваме се да не капе. Както показахме коляно, ни трябва едно парче тръба, за да направим връзката 15 см. Спазваме посоката, стрелката откъде влиза и откъде излиза водата, защото водата идва от водоизточника отгоре към поливната система, отива вече филтрираната вода. Това е.